Великденските пости са изключително голямо предизвикателство, особено за човек като мен, който обича да си похапва мезенца. Хубавата новина е, че на 25 март е Благовещение. И на този ден е разрешено да се хапва риба и да се пие вино. Така че сега ще ви покажа една рецепта. Пастърва, тук имам хубава българска пастърва. Ще я сервирам с ризото, с много пролетни зеленчуци и малко лимон. Първото нещо е рибата. Сега ще я филетирам. Първо махам главата. Режа по тъгъл, за да мога да обера цялото месо. Така. Рибата ни е филетирана. Единственото нещо, което остава, тук от двете филета има няколко костици, които трябва да се отстранят също. Става с помощта на тази пинцета. За ризотото използвам Орис Арборио. Много е важно да използвате такъв, защото той има много нишасте и когато правите ризото, това е много нужно. За него ще използвам половин глава лукпо. И една от любимите ми подправки – чесънче. Режа го също много наситно. Малко сол. И го правя на паста. По този начин направо ще се разтопи вътре в ризотото. Взимам си една касеролка, а добавям малко маслиново масло вътре. Слагам лука и чесъна. След това ще добавя ориза. И накрая ще завърша с тиквичка, спанак и грах. Докато ми се запържват зеленчуците, ще си нарежа тиквичката. Няма да ми трябва много, горе-долу половин тиквичка. Добавям ориза. И разбъркам. За няколко минути ще сготвя ориза. След това ще добавя бульон. И ризотото ни е почти готово. Тук имаме малко спанак, който също ще нарежа. Много е важно, когато правите ризото, да го бъркате постоянно. Да добавяте бульона малко по малко, за да сте сигурни, че ориза ви е сготвен равномерно. Ориза ми вече е запържен. Вземам малко бяло вино. И гася. Готвя ориза заедно с виното за няколко минути, само за да изпаря алкохола от виното, за да остане приятния вкус. Добавям малко зеленчуков бульон. Трябва да стане алденте, което означава, че ориза не трябва да е твърд или хрупка в средата, трябва да има леко съпротивление, когато го хапвате. Оставям ризотото на по-тих огън да къкри и си вземам едно по-голямо тиганче за рибата, слагам да се нагрее. Ще сложа малко олио. Така трябва да е много хубаво загрято, защото иначе ще залепне кожата. Малко сол и влиза в тигана. И я притискам много внимателно за няколко секунди и я забравям. Ризотото е почти готово. Към него добавям тиквичките, граха и спанака. Вземам граха, добавям го и него. Разбърквам го добре. Тук вече не ни трябва топлина, така че спираме котлона. Добавям и спанака. Още малко бульон. Една идея. Само за да го отпусне. Ето рибата вече е почти готова. Спирам огъня на рибата и я обръщам. Само за буквално няколко секунди. И отново обръщам от страната на кожата. Разбъркам още веднъж ризотото. Добавям малко черен пипер, малко лимон, малко лимони на рибата също и малко лимонова кора. И завършвам ризотото с нещо, което по принцип не се слага в ризото, но в случая ще се вържи много добре. Малко копър. Вземам ризотото и слагам няколко лъжици на дъното на чинията. Хубаво е чинията да ви е топла, защото иначе ризотото ще изтине много бързо. Хващате я, потупвате отдолу няколко пъти, за да може да стане хубаво кръгче. Поставям рибата в центъра. Отгоре малко орехи, натрошени, малко лимонова кора. Тук имам киселец, който точно сега е в сезон. Малко листенца отгоре. Това е моята рецепта за Благовещение. Надявам се да ви хареса. Едно много просто ястие от мен за вас.